Нещо става тук в момента. Бой на трибуните на градския стадион в Русе. Фенове се ритат, бият се. Това е наистина и грозна картинка. Днес има матч, а няма битка. Не сме на грозна картинка. Случи се това, което не го очаквахме. Бият се тук феновите, дано няма опасност. Преминаха феновете на Добруджа, бият се, събират се. Страшно става, дано да няма жертви. Извинявайте, уважаеми зрители на телевизия КИС 13, събраха се, полицаите са там. Какво ще се случи? Продължават да се бият. Защо го правят това? Продължават, ето, идват и фенове от русенската агитка, ще стане страшно. Надяваме се, че полицаите ще се справят тук и да няма проблеми, защото днеска сме на футболен матч, а не на корида, на битка. Бият се, продължават да се бият, наистина бият се, това е наистина ужасно. Дано да няма кръв. Полицаите са там, ето се появяват и бомбички, ракети, виждам тук. Това, което успявам да виждам, драги зрители, фърлиха и ракета. Дано продължават, битката продължава, някой трябва нещо да направи, къде са органите, продължават, става още по-страшно. Наистина става страшно. Какво правят? Продължават се бият. Очаквах всичко да мине миролюбиво, но няма да се случи това. Постепенно и футболистите на Добруджа се опитват да успокоят своите фенове, защото оттам го предизвикаха. Не е ясно какво се случи, кой го направи това нещо. Кой предизвика това нещо? Защо трябваше на някого? Ето, фърлят огън след огън, ракети се фърлят от единия сектор на другия. Полицаите не виждам. Появяват се хора, матчът е прекратен. Ставате свидетели, уважаеми зрители, на нещо наистина ужасяващо. Фърлят се и седалки, продължават да се хвърлят седалки. Това, което искахме да не се случи, се случи. Надявахме се, че всичко ще мине както трябва и без ексцесии, но няма да се случи това, защото вие виждате какво продължават и не спират. Футболистите от Добруджа се прибраха на терена, в крайна сметка матчът ще продължи. Мартин Керчев доста по-интересно става на терена, отколкото на трибуните, отколкото на терена. Не е приятно това, което се случва. Не бива това да се случва. Такава омраза, такава ексцесия не трябва да се случва. Говорим за 21 век. Продължават, полицайите се опитват да успокояват феновете. Надяваме се, че всичко ще премине благополучно и няма да има жертви. Това, че